Каква грешка при пост трябва, защото не съм регистриран в Bandicam. Но нищо. Между другото намерихме катана. Ой! Я да я изпробваме. Аре! Що има наша грешка? Ой, аз ще умра. Мале, много са ни слушай. Жус, не. Имам ще храна. Чипс, не. Вреден е. Яйца? Не. Още не няма да ми е нужно. Да се напълвам само инвентара. Житото. О, да, и сок. Сега да си взема. Нова, майка. Да знае към мен, като ми... още когато ходих на събирането си язик. Май ми. Че е нова? Не е нова. Нова е вчера съм я купила. Аз съм много цялата. Чакай, иди. Дам, ще затвориш тук вратата на кабинета. Чуваш ли? Да. И закалявай. Добре, аз 10 и половина. Това не е възможно направо да се нахраня. Леле, гимнастика ли ще правим, бе? Ма доста дрежки. Шорти. Раницата няма да ми е нужна. Леле, доста дълго градче. Апа. Еми сок? Хора, продължете се да регистрирам на... Какво? Вие бо... Аз мислех някакъв изобрус или нещо такова. J-Pack, Kitchen Knife. Вие касаната е много яка. Няма чиш. Еми хора, този епизод ще бъде и още един. Сега, на къде се запътваме? Не. Ще се тръгнем към фермата. Към тази ферма ще се запътим и после ще отидем към това Чарлоте Саунд. Набързо ще... Вау! О, на всичкото отгоре е бързичка. 70 км за пръв път виждам такава кола. Накъде? Май сме тръгнали в обратната посока. Вау, как само минах. Те няма да ме настигнат никога зомбитата, но тези прекалено много прииждат. Малко по-различно. Вау! Доста бързо се хаби горивото. Не се хаби, ама става връщия зомбика. Като на всичкото отгоре колата ми е бързо. Зомбите също ще откажат. Къде съм? О, ето я фермата. Яко. Тук ще си паркирам колата. Добре, я паркирах. О.
Guarda che provo passato. Io! Кой е опасен сега? И така хора, аз бях The Fireplace. Вие ме гледахте. Аре, чао.